Кръстосвайки из улиците на Стара София, посетителите на града могат да попаднат на подценявани съкровища, оцелели през граждански смутове, войни и природни катаклизми, с архитектурен почерк, който сякаш се разкрасява с изминаващото време. Какво е общото между църквата Света Параскева, Софийската семинария, храм Свети Никола и гербът на София? Ето този наш прадед, Харалан Питачев, изготвил фасадата на всички тези сгради, както и герба на София и Габрово. Софийски потайности. Софийската баня. Обществените бани и минералните извори са импулса, задвижвал хилядолетното благоденствие и процъфтяване на София. Те са тук още от римско време, а към освобождението през 1878 година София разполага с турска баня. След много перипетии и исторически катаклизми, малко преди избухването на Междусъюзническата война през 1913 година, Софийската баня е открита с нова сграда. Фридрих Грюнангер създава първия проект, който в последствие е доразвит от Петко Момчилов и Йордан Миланов, които вплитат в характерния за тогавашна София сецесион, неовизантийски и нов български стил. Сградата придобива своята старобългарска керамична орнаментика благодарение на Харалан Питачев. Един от учениците на Мърквичка, той се превръща в разпознаваемо име в царска България. Това, което не успяват да унищожат бомбардировките в края на Втората световна война, постепенното запускане през комунистическия период превръща в запусната сграда, която към средата на 80-те години е вече опасна. Банята бе възстановена и отворена едва преди 6 години в ролята на музей на София. Видяхме и като платно, върху което се прожектират произведения като част от Лунар София. Днес ще са нужни усилия, за да опишем София като недвусмислено красив град. Тя не е нито Пловдив, нито Русе, Търново или Варна. Вместо това е превзета от строителни фирми, които при съмнителни или направо незаконни обстоятелства разрушават знакова архитектура или природни богатства. Все пак банята е историческия център с тайли архитектурните и културни бижута на града. За сега.